Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един огромен двустаен апартамент, който се намира в жилищна сграда в стария град Банско, не много далече от центъра на града. Между впрочем, апартаментът се намира на втория етаж или първи над партер и е с северо-источно изложение. Това е холът. Вижте колко е просторен. Имаме и камина, между другото. Ще я покажем след малко. Много просторен. Това е маса за шестима с напълно оборудвана кухня. Ето виждаме, ще покажем по този начин. Имаме вграден хладилник, но той може да се изнесе вдясно, например, сложи голям, пък там да се сложи пералня, например. Това е масата. Тук имаме дивани, така е разделен хола на две части, но може да се аранжира по съвсем друг начин. Това е камината. Тук вижте, тя е хубава, от камък, работеща. Просто в апартамента не е живяно много дълго време. Може би има нужда от едно леко пребоядисване. Ето така да покажем хола от тая перспектива. Вижте колко е просторен. Мебелите са стари, разбира се, но не са съвсем за изхвърляне, особено масата, която май е от масив. Ето така ще покажа камината още веднъж. И холът. И от холът и от спалнята се излиза на балкон. Доста голям балкон. Сега ще го покажем и него. Сега. Вижте колко е голям балкона. Тук спокойно може да сложи още една хубава маса. И дърва за камината, разбира се. Ето така показвам. Това е улица Бандерица, само да кажа. От тук надясно, може би 10 на минути, се излиза до самия център на град Банско пешком. Сега ще покажем и спалнята. Тя също е доста голяма. Това е антрето, между другото. Сега ще минем през него. Ето това е антрето. Тук е и банята. Напълно оборудвана с индивидуален бойлер. Имаме душ кабина. Казвам, партиите за тока и водата. Имаме партиите за ток и вода. Тока е битов. Това е важно да се каже. И вижте спалнята колко е просторна също. Огромна спалня с 4-крилен гардероб и скрин. Както казах, от нея също се излиза на балкона. Само да покажем, имаме голямо двойно легло. Доста голямо и то. Може би така ще се види по-добре. Ето така. Голяма просторна спалня, от която също се слиза на балкона. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.